Що се отнася до интерконектора Гърция-България, всички ние знаем каква е ролята на този проект. Това е един от ключовите проекти за целия регион, един от основните проекти от Южния газов коридор, проект, който има изключително голямо значение за диверсификацията на източниците за доставка на природен газ, не само за България, но и за целия регион. Не случайно този приоритет е определен от Европейската комисия като един от 7-те топ приоритета в областта на енергетиката за нашето европейско семейство. Този проект също води своето начало така доста назад във времето. За съжаление, години наред не е имало така някакво развитие по този проект, но смея да твърдя, че в последните 3 години напредъка по реализацията на интерконектора Гърция-България е видим. Той е ясен за всички и реализацията на този проект е необратим процес. Към настоящият момент проектът е в своята решаваща фаза. Финализират се обществените поръчки за избор на доставчик на тръби за проекта, за избор на инженер-консултант, за избор на строител на проекта. Беше преодолян един много важен етап. Тук двата регулатора на България и на Гърция също се справиха отлично, свързан с това проекта да получи изключение от правилата за достъп. Към настоящият момент работим по подписване на договора за финансиране с Европейската инвестиционна банка. Остават детайли за доуточнение и се надявам в началото на декември този договор да бъде факт. Отделно от това, българското правителство за четвърта поредна година потвърждава своя бюджет държавна гаранция за този проект, която е в размер на 110 милиона евро. Предстои в момента работим с гръцките колеги по подписване на междуправителствено споразумение между България и Гърция, което да даде ясен знак по отношение на устойчивото развитие и функциониране на този проект. Това е междуправителствено споразумение, свързано с данъчния режим по отношение на проекта, и целта е да се гарантира неговата устойчивост за бъдеще. И когато говорим за интерконектора Гърция-България, безспорно трябва да отдадем необходимото значение на една друга възможност за диверсификация на източника за доставка на природен газ, именно участието ни в изграждането на LNG терминала на Александрополис. Това е един проект, който има изключително важно значение за целия регион. Той е в пълна синергия с интерконектора Гърция-България и за това българското правителство обсъжда възможността и взе решение за участие в този проект като акционер, така че да имаме възможност за доставка на природен газ от различни източници на втечнен природен газ, в това число от Съединените американски щати, от Катар, от Алжир. Това всъщност ни дава още една много сериозна възможност за диверсификация на източниците и за конкурентни цени на пазара на природния газ и за либерализация, разбира се, на този пазар. По отношение на една друга много важна връзка на България с съседна на нас страна, именно Сърбия, е изграждането на интерконектора България-Сърбия. Този проект придобива изключително голямо значение с оглед реализацията на интерконектора Гърция-България, тъй като той ще даде възможност за реална диверсификация на източника за доставка на природен газ, не само за България, но и на страните от нашия регион. В рамките на българското председателство, съвместно с моя сръбски колега, министърът на енергетиката, ние подписахме декларация, с която ясно заявяваме волята на двете държави този проект да бъде реализиран до месец май 2022 година.